Празник, благодаря много, че дойдохте да ни уважите на Пловдивска земя. Турмозваме спортува. Ами дайте ли ги по-добре? Да. Ще те си имат... Добре. Първо искам да поздравя всички с Световния ден на спорта. Аз съм толкова горда и толкова щастлива, че днес съм в моя роден град, в моя университет, с моите приятели, с моите граждани, така че пожелавам на всички да са живи и здрави, да спортуват най-вече, понеже спорта е здраве и да стискат палата на Олимпиада. Париж на нашите спортисти. 30 години съм вършил от създаването на специалността физическо възпитание, което и вие сте завършили. Да, съм много щастлива, защото това казвам, че университета Борис Хилендарски е сред най-важните университети в България, не само в България, така че аз съм горда, че съм го завършила. Горда съм, че моят град създаде много европейски шампиони, много световни шампиони, много олимпийски медалисти, много олимпийски шампиони и пожелавам на тези млади хора, които в бъдеще ще бъдат висшисти, спортни специалисти. Благодаря и професор Маргаритов. Да създадат още повече шампиони, защото нашия град е номер едно в създаване на олимпийски шампиони и големи хора най-вече, човеци. Споменахте Олимпиадата, какви са ви очакванията за работи, медали, имаме ли млади надежди, перспективни спортисти? Ами аз няма какво да очаквам, аз ще говоря с фактите. До момента има 36 спортисти, които са купили нормативи, очакваме още. Юни месец, както помните, в Токио бяхме 42 спортисти и взехме 6 медала хора, 3 от които златни медали, чуха 3 пъти български химн. Тази олимпиада беше женска, нали само момичета спечелиха медали. Много често ми задават въпроса, защо през далечната 88 година е нашата най-силна олимпиада. Ами хора, през 88 година бяхме около 9-10 милиона. Бяхме 5-6 милиона. Така че каквото и да спечелиме, на което место се класираме, всеки един от тях го заслужава и искам като спортист да им кажа, че квота се покрива, но от тук започва тежко. Тук вече се бориш за медали. Така че нека да не се успокояват тези, които са покривени нормативи, стискаме им палци и мисля, че като каснем от Париж на връщане, няма да говорите с мен и с министъра, а ще говорите с всички медалисти, с всички добре класирани спортисти. Така че благодаря ви за кой въпрос става. Ами, както се казва, да бъде. Много ви благодаря ви да дадете. Да. Нашата звезда. Бих искал да поздравя всички с деня на спорта. Сега нещо каза. Тук е важно. От привът на медалите си вечера. Ще се сърце. Да бъде страта. Ние се надявам. Свободите. Благодаря ви пред. Благодаря ви пред. Благодаря ви пред. Успех желаем. Много ви благодаря. Как беше? От вашите уста, от Божите уши горе. Световния ден на спорта. Щастлива съм, че точно в този ден аз съм сте в моя Пловдив
аз съм си в моя университет, аз съм си сред вас, сред моите съграждани, така че да знаете, Пловдив ще го бъде винаги, тъй като Пловдив е любилнина шампион. Защо избрах да бъда днес тук? Защото аз завърших университет по 50 хилядарски. Защото видях едно страхотно обучение, едни страхотни преподаватели, една страхотна, пак ще повторя думата, защото тя е много хубава, любилня на спортни специалисти и на бъдещи вишисти. Хора, на вас разчитаме след това да създадете бъдещите олимпийски, световни, европейски шампиони. Защото мисля, че България има нужда от вас. Много често ми задават въпроса, добре ли сте вчера, защо най-силната олимпиада е 88 година в Сеул? Тогава имахме най-много медали. Мислих и случайно ми звънна професор Маргарита Божурова. И вика, Стефче, много ти е интересен въпроса, ако ти го задават, казвай следното. 88 година България беше между 8 и 10 милиона души. Сега България според мен е 5-6 милиона. Така че това, което печелим като медали, е страхотно. Токио олимпиада, женската олимпиада, 6 медала хора, 3 от които златни. 3 пъти чухме български химн. Говори на страхно. Браво, браво! Париж, аз после ще ви говоря, може. Да, Париж, която също е много важна олимпиада. В момента се покриват квоти, в момента имаме 36 човека, аз добре, че спортисти, а не като квоти, 36 спортиста, които са покрили олимпийски норматив. Очакваме още от лека атлетика, тенис на маса, джудото, така че дай Боже, да имаме 42 спортисти участваха в Токио. Така че стискайте палци и дано да имаме повече от 3 златни медала. Така, миналата година Българския олимпийски комитет честваше 100 години БОК. 100 годишна. Млади хора, сигурно вашите преподаватели са ви казали, но нашата малка България през далечната 1896 година е от 14-те държави, които са участвали в първите съвременни олимпийски игри. Така че нашето име България попише с златни букви в историята на Международния олимпийски комитет и въобще на олимпийския спорт. Така че! Този празник, имайте самочувствие, че сте българи. Най-вече, че сте предвичани. Обичам ви. Благодаря ви. Аз започвам протокол, уважаеми господин ректор, уважаема госпожа Костадинова, уважаеми преподаватели, скъпи студенти и гости, журналисти. За мен е чест и удоволствие да мога днес да ви поздравя с празника на българския спорт, а също така и с традиционния празник на Пловдивския университет Паисий Хилядарски. През далечната 1894 година в София пристигат 10 преподаватели по физическо възпитание от Швейцария. Тяхната кауза е да положат основите на спорта в след освобожденска България. Бих искал така да прочетем, да оцелим тяхните усилия на тия след тях, които са положили основите на българския спорт. Тие са, които имат заслуги, които са прославили България. Също време виждам, че академичната принадлежност е една и тя остава за цял живот. Ти си пример за това нещо. Днеска видях по време на спортната си кариера състезателите могат да променят клубната си принадлежност и да създават много клубове. Обаче университетската, тая академична принадлежност, аз също съм пример на такова нещо и оценявам страшно и виждам, че всички тук знаят за какво говорим.
Ако не го знаят, те ще го разберат след като завършат, след като станат добри професионалисти в своята област, тогава ще имат тази гордост да кажат кой университет са завършили. Това е една. Благодарям основано на новия спортен клуб Олимпиец и желая на всички студенти и спортисти да се възпитават в висок спортен дух, ферплей и да носят славата на вашия университет, на вашия град. Накрая бих искал да поздравя и да пожелая на всички здраве, много положителни емоции днеска и да се представят по най-добрия начин. Благодаря ви. Спорт, който ми се прави да
нещата, които се правят и виждането, нашето виждане за спорта се съвпадат с снимка. Защото смятам, че нашата вас не е да подкрепят, както хубавите, така да бъдат спортисти, които имат изключителни качества, само да слагат. Йордан, имате примери в това отношение. Много. Най-добре, се изнесля, че се държава по-живото. Искам да кажа още нещо. Госпожа Костадинова каза нещо, свързано с доброволчеството, както е развито. Европейска съвет, скоро за съдачната също, и съдяна България. Първи пред закон за доброволчество, който да даде възможност на младите хора. Това е стъп, което изпитва на младите кариери спортни, днес аз спортни дейности, да има фамилно заявление, да решим ли се с сертификат, да решим ли се с диплома, да има възможност спокойно да развиват тази дейност, да има някакво добре отворение в тази обществено. Това съм надявам това да бъде много в организирането на спорта и не само спорта на ефекта. Общо ми да бъдоча спорта с тъщата, и това, което правя за олимпийските игри, е нещо уникално. И те благодаря да спорта, да започне да развива това нещо, което е нашето. И един за спорта на България, искам да го поздравя с идеалите спорта, успехи, да го пожелавам още темата си, за вашите спортисти, от вашите грижи, което е много важно, защото всеки спортист, който е получил подкрепа на другата хората, е допълно за цял живот, пак имаме пример, както да са били, вашия Георг, и не само. И това стои при вас. Не само, да. Така, извинявам се за закъснението, защото имаше много хора, които искаха да снимат с госпожа Костадинова и да поделят фотографии на това закъснението. Аз само да кажа, че имах парламента комисията, спортната комисията. Не вие каква имате сега по-добре ми бяват. Е, че ако съм пред вас, спортната комисията на поле, пише доклада. Знаете, дали в момента имаме 36 човека, които са покрили олимпийски пъти. Очаквам още 5-6 минимум. Или проект за дете, който няма нормали. Тя чакаме 4-5, чакаме тенис, чакаме тенис, намаз, чакаме джудо. Дай Боже, стрелба са на пъти, така че да се кажа, като се поставкам, за това не бе вече си имам статист. Тук, смешнявам дете, тази бройката, тук беше женска олимпиада, 6 медала, 3 златни хора, 3 златни медала, тъй като чухме химна Ени Стръгло. И що съм отнела този път. Най-ми предчувство, да. И сега се искаме палци на всички мишки на учите, готов за страхотно, не се оплакват. Те знаят, че време е бърка, принципно. Очаквам да няма почите си нова спортисти, дай Боже да имам контузии, дай Боже да имам толкова скандали, да се надържава да осигурява цялата на следването ли се. Благодаря на министър Бушко, че прави нещата с щангите, намери спонсор, Брожоле, това е тези вървна, не е смисъл на мисля, човек, който е директор на безвъзмезни пречки, защото всички чакат на държавата, но тя държава не е без да няма. Нали? Аз държа да не е. Добър, ако имаме една идея, хора, големи фирми, които да се построят по другото данъчно облагане и така с чисто сърце трябва да смотрират спорта, като да възмите неща, които много трябва да се случи. Не знам, ако това трябва да говорим с лоши представители, не да ни обещаят. Да, е го. Те са си включи. Ние само да не са. Право, че са съвместни. За това, че са да гледат тази много години, те
Ако не е въпросът, не е. Защото и
Yeah.
Стабилно, така сме си стабилни.
читаме по-благи и по-благи. И по-що се обичам, по-що позитивни, така ми съм. Но това е това, нещо друго решение. Ами аз ми кажа, че може да бъдам за комисия концерт. Значи, всяка трябва да продължава, държавата да направи къща на комисия концерт, нека да отцепи, да живеят, като е паметник. Ние сме се надали да бъдам, че още да бъдам на паметник. Това не е тясно логично. И тъмно да почна да пиша, къде ще бъдам да всички партии, аз не съм говорила с всички партии, да правя такова, да, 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 да пишем, ай, искали са нещо, да, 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 така че, да, аз ще се тогава и вашата помощ, да ги направим това пак да пишем там в парламента, да спорната комисия го премиера, да който трябва. А трябва да го ще пишем, защото то, то не е като не сериозно, значи има информация, защото сме го дали и с много голямо какво сме чути, ние сме писали тази на спорта история и в момента да ме готвам да се вкарам в комисия комитета, малко те също аз. И с балкон на 20 човек, че се мога да се дръстиш. Може да бъдам да се дадим от вашата сала. И да се храниш от тази сина. Така че не разбира за това, но вие сходиш от мен не знае какво е нещо. Остава, но не сме ли така, не сме ли заедно. Да, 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 да
Благодаря.